Здравейте! На 2 март започват обедните новини на Нова. Аз съм Марина Стоименова. Нови данни около убийството на Мирослава от Перник и последвалото самоубийство на един от заподозрените. Информацията този път се изнася от депутати, които започнаха собствено разследване на фактите по случая, а не от разследващите полицаи. Според тях, по ръцете на простреляния се Стойчо Стоев няма следи от барут. В момента две групи народни представители проверяват работата на полицията по случая Мирослава. Едната е официалната, съставена само от представители на управляващите и няколко независими.